Какво мислиш? Как мислиш? И този кет би е Елион. Можеш и те. Така ли? Не, защото не знам, аз за това мислиш. Кет би е... Беше продач в... Гран Туризмо. Не е лошо. А да открив на към нас по-сега? Имаше. Той е малко по-висок. Не, тук ръст не играе. По новите правила вече ръст е много по-важен. Кале? Да. Аз прямо бях съдя на два мача. Държи, блъска. Да. Си, конг, кетч, after that kick. Search. He catch the hogo and kick, but the referees from the other viewer don't see body. No, now it's okay. Come on! Come on!
don't know. I only have this one. I don't know about these, but. Hey, come, hey.